извън кадъра. Къде? Не, това е... Обясни сега как опцията на апарат. Срам те. На видеоклип ли сме? На филм съм, да. На филм. Да. Те слагаш и то започва да мисли. Да се събира. А тук светлината се сменя. Да. И ми е чудно какво ще стане. Бях гледала една такава фотография, на нея имаше поне 30 светкавици, една до друга, Да. защото това много дълго време е снимал. Ето това, qu'est-ce que tu vas dire? Et moi je ne sais non plus, mais je vais prendre une lèvre brune. Mais oui, mais tu me les donnes à moi si ça me plaît. Карах ми някакви